Пулев. В художествената гимнастика тази седмица имаше доста сериозни скандали. Националната треньорка Илияна Раева обяви президента на федерацията Мария Гигова за изключително лошите условия, при които са се подготвили момичетата преди световното първенство в Монпелие. Вижте подробен репортаж от скандалната пресконференция. Изобщо целият ни екип наистина са страхотни герои, защото ние минахме през един ад, за който аз никога не съм говорила във Франция. Ние имахме тренировъчен лагер там 10 дена, при най-абсурдните условия, които може да си представи всеки един от вас. Пристигнахме там и трябваше да бъдем настанени в общежитие за бедни, където нямаше връзка с телефоните. Естествено, аз забраних на момичета да си пипнат куфарите и помолих французите, които ни посрещнаха, да търсят нов хотел. Групата ни беше от 18 човека и нямаше как да се намери хотел. Никъде в Монпелие нямаше хотел. Няма да ви казвам за какво ставаше въпрос. Значи стаи, в които цената беше 50 евро на стаи, там можеше да спят по 3, по 4 момичета. Там имаше настанени семейства по 8 човека в нещо като мини апартаментче. Просто цифрата трябваше да бъде 50 евро. Категорично забраних, няма да ви казвам в какъв вид бяха тоалетните. Ако се върнем в нашето комунистическо време, крайпътните тоалетни по магистралите изглеждаха по-добре. Забраних на цялата делегация да слиза от автобусите и помолих французите да търсят хотел. Това беше абсолютно невъзможно, благодарение на доктор Сиракова. 3 часа момичета седяха на тревата и чакахме целият екип. Хотел не се намери. Намери се един мотел крайпътен, в който бяхме настанени. Може да си представите за какви условия става въпрос в мотел, който трябваше да напуснем 3 дни след това, да бъдем пренесени в друг мотел, защото стаите бяха ангажирани. Никой там не се интересуваше, че това е национален отбор на България, просто защото хората си имат бизнес, След това трябваше да напуснем, да отидем за един ден в друг хотел и след това отново да напуснем този мотел. Навсякъде ходихме с багажа. Имаше дни, в които не можехме да се храним в ресторанта, защото ресторанта предварително си е взет от разни мероприятия и децата са се хранили в крайпътни заведения за обществено хранене. Безумие! Пълно безумие! На 40 минути бяхме от залата, в която тренирахме. В парите, които бяха платени от София, когато попитах с какво ще се придвижваме, ми се каза, че в тези пари е трябвало да влезе автобуса и ние не разполагахме с шофьори. Доктор Сиракова и Мариела Пашелиева караха мини-бусчетата. Сега е много смешно. Но тези момичета, това ни беше подготовката за световното първенство. Никъде не казах нищо, защото чаках да свърши световното първенство. Унижението, на което бяхме поставени, няма граници просто. Отвратена съм от Българска федерация по художествена гимнастика. Отвратена съм с цялата си душа и сърце. От условията, в които бяхме поставени. Ние трябваше да си караме автобусите, благодарение на тези французи. И не е вярно, че това е французите. 7 оферти са изпратени, от тук е казано по-евтин хотел, по-евтин хотел, по-евтин, докато се намери това общежитие за бедни, в което няма връзка и с мобилен телефон. След това трябваше 3-ти път да се преместваме в друг мотел. Вярвайте ни, че когато отидахме в хотела за световното първенство, естествено явно се е разчитало на това каква е Илияна Раева, че ще си изтърва нервите и ще замине подготовката. Напротив, това ме мобилизира до краен предел. Момичетата тренираха до 1 часа на обяд. 40 минути пътувахме до крайпътното заведение, в което трябваше да се храниме. Там чакахме 1 час да ни сервират, защото тях не ги интересуваше. Това си едно крайпътно нормално заведение. Чакахме 1 час да бъде сервирано яденето. Децата по анцузите мокри, с краката надолу, чакаха, ядяха и тръгвахме оттам за втора тренировка. Тия момичета така станаха световни шампиони. И когато аз се обадих и попитах защо е всичкото това, защото не исках да вода комуникация с федерацията, доктор Сиракова водеше комуникацията, ни се каза, че е по вина на французите, което е абсолютна лъжа. Няколко оферти са изпратени за нормални хотели. 2 часа беше само пътуването на момичетата с автобуси. Не може да си представите за какво задръстване ставаше въпрос. И за какви минибуси, които ни ги бяха дали самите организатори. Така че страшно се гордея с успеха си. С успеха на момичетата, с целия си екип. Всички, които се мобилизирахме до краен предел. Единственият, който не издържа там и полудя
и истински безнееше беше хореографът, който каза, че не може да бъдем поставени в такива условия. Унизително. Толкова унизително, че не може да си представите. И ако аз не съм... нека не ви звучи като самохвалство. Ако това беше друг човек, който нямаше моето самочувствие, моята увереност, това можеше да ескалира и да бъде по друг начин. Представям си колко треньора в различни спортове или хора са били съсипани по един такъв начин. Всичко е благодарение на опита огромния, който имам от дете. От това през какво съм минала, какво съм видяла, през какви безумия, унищожаване на хора съм минала. И искам да ви кажа, че за мене това беше саботиране на моята работа. Абсолютен саботаж на моята работа. Това е, което искам да кажа. Благодаря на всички момичета. Няма да коментирам и няма да отговарям и на госпожа Гигова повече. Бяхме поставени в най-унизителното положение, в което може да бъде поставен един национален отбор. Благодаря на всички от екипа ми. На всичките деца, които устискаха и устояха на тази гавра. Вие не можете да си представите как сме си мечтали да си дойдем в България. И колко хубаво си е тук, в България. Техните мотелчета, безобразното обслужване, защото там никой не е очаквал, че там ще бъде настанен национален отбор в техните третокласни мотели. Мухъл и влага, стояли сме на отворени врати, защото като затвориш вратата, вътре ставаше мухъл и влага. Те спяха нощем в тези стаи. Искрено съжалявам за всички тези неудобства, които отбора изпита в първата част на лагера. Но бих искал да кажа и нещо друго. Действително, един такъв лагер в чужбина винаги крие някакви неизвестия. Нашите условия, които ние поставихме на французите, бяха да се осигури зала с 2 килима, минимум с подложка. Те ни осигуриха 4. Хотел, който да бъде в близост с залата, да има нормални условия, защото все пак това е национален отбор. И естествено, последно условие беше да не са някакви свръхцени. Никога не сме предполагали, че момичета могат да бъдат настанени в... Първо, те ни изпратиха едно известие с 2 възможности. 2 резиденции, така се наричаха, в които казаха, има в апартаменти може да ги настаниме момичетата. Ние естествено ангажирахме достатъчно апартаменти, за да бъде по-нормална обстановката. Има перални, има сушилни, има басейн, 25-метров басейн в двора, където могат и да релаксират и е в близост с залата. По-късно, когато се обади Мариела Сиракова, докторката, лично на мен, каза: Мария, условията са ужасни, трябва да смениме хотела. Аз веднага казах: да, сменете го, защото действително аз никога не съм предполагала, че може да има такива условия. И се търсиха такива хотели. Последната година аз зададох много въпроси. И още едно нещо искам да ви кажа. Явно тази пресконференция има друг... че миналата година управителният съвет, госпожа Гигова изиска от управителния съвет да няма световна купа в България. И аз казах, че ако това се направи, аз ще си подам оставката. Всичкото това нещо от миналата година. 7 пъти хода при министър Нейков и министъра казва, че няма проблем да ни даде парите за световна купа. И когато аз отивам на този управителен съвет и виждам, че всички членове са там, се оказва, че в точки разни, преди аз да тръгна за лагера си миналата година във Варна, има точка, в която да се гласува да няма световна купа в България. Не е била така точка. Един момент. При положение, че световната купа е най-важното нещо за един старт, ние нямахме и това беше моята голяма битка. Това беше моята голяма битка, да има световна купа. И има членове на управителния съвет. Тук е Деспа Кателиева, която е присъствала там, да каже лъжа ли или това е истина. И аз понеже казах, че ще си подам оставката, и тогава един от членовете на управителния съвет ми каза: ти в качеството си на какво ще разговаряш с министър Нейков? Трябва там да отиде госпожа Гигова и да говори и така нататък. При положение, че аз 3 пъти до този момент бях говорила с него и той каза, че няма проблем и ще ни дадат парите да направим първа категория.
И тогава ми наредиха от управителния съвет, аз с госпожа Гигова и госпожа Петрова да отидем да направим още един разговор с министъра, който ни изчака, управителният съвет ни чакаше. Взехме кола, помолих господин Нейков да ни изчака, той трябваше да пътува за Белмекен. За енти път да го питаме, ще ни даде ли парите и ще правим ли световна купа. Отидахме ние трите и той ни посрещна така, вие искате или не искате световна купа? И аз казах, аз искам. За да се състои тази световна купа, вярвайте ми, че минах през зада. А някой би ли ми отговорил на въпроса защо да няма? Защото аз нямам логичен отговор. При положение, че Министерството, и още нещо искам да знаете, че аз подсигурих парите от спонсора, който е спонсор на моя клуб, от господин Алекс Нестор. Така е. Да. Така, Иляна, обаче министъра, да, извинявай, момент, ще те прекъсна. Защото министъра никога не е казвал няма да ви дам пари или няма да сключа договор. Но парите, които се дадоха, бяха 200 хиляди лева, а ние похарчихме над 400 хиляди. Проблема беше дали ще се намери допълнително спонсор, който да осигури. Така беше. Тогава проблема беше, че Министерството ще иска аз ще намеря спонсора, правим. Ама така е, нека да се знаят нещата. Да, само че имаше обаждане на членове на управителния съвет в провинцията, които са си дали гласа не за това да има световна купа. Така ли беше, госпожо Гигова? Не, Анастасия Генова и Филипа Филипова са питани. Напротив, имам цялата документация. Всички са казали да. Имам цялата. Нямаш информация. Аз нямам информация. За това нещо аз имам. За това нещо всички потвърдиха. Ма не е така, Деспа. Аз имам писмен. Момент, Деспа. Имаше ли? Защо трябва пред журналисти това да се говори? Това не е така. Човека ми задава въпрос, защо някой ще иска. Защото от една година аз задавам въпрос. Ами защото е сложно, защото не може без генерален спонсор да се проведе една световна купа. 2 дни преди да избухнат тези скандали в художествената гимнастика, националният ни отбор се прибра в България. На летище София, разбира се, основна тема беше успехът, който записаха момичетата на Илияна Раева. Знаете, те спечелиха 3 медала на световното първенство. Вижте реакциите им при пристигането им на летище в София. Десетки фенове на граците ни посрещнаха любимките си на аерогара София. Илияна Раева и момичетата й заслужено се зарадваха на топло посрещане в родината след прекрасното си представяне на световното първенство в Монпелие. Лично министърът на спорта Свилен Нейков посрещна с цветя гимнастичките ни. Главната треньорка на граците ни бе категорична, че не е заминала с амбиции за медали. Момичетата също признаха, че не са били натоварни с каквито и да било очаквания. Очаквах, че ще играем добре, ще играем силно, но толкова медали и то с такъв благороден метал не съм очаквала и в най-добрите си така мечти. Госпожо, защото съм от дете в този спорт, знам какво представлява спорта. Все пак знаете, че при нас последната дума имат съдиите. И на съдии... Естествено, когато има субективен спорт, всичко може да се случи. Вие виждате, че в многобой ние играхме без грешка, станахме трети. Така че но в крайна сметка някак си победи справедливостта. И аз съм много щастлива за Ако останалите отбори не бяха допуснали тези грешки, дали щяха да ни класират първи отново? Аз очаквах този въпрос и ще ви кажа едно нещо. В спорта грешката съществува. Това е част от играта. Няма случайни грешки. Късмет е на страната на силния. И когато работиш в един спорт, който е толкова субективен и когато заслужаваш да станеш шампион, а обстоятелствата са такива, че няма как да ти дадат медал, тогава се намесва свише някой и нещата се нареждат. Така че Италия игра без грешка и ние ги бихме. Ако сте гледали. Да, ние станахме световните шампиони, а Италия игра без грешка. Ние ги биеме за първи път. Така че и без грешка бихме Италия. За Русия не мога да гарантирам. Ако играят без грешка, дали ще ги биеме. Важно е, че ние сме световни шампиони и сме много щастливи. В играта го има това, да сбъркаш. Значи не трябва да бъркаш. Щом са сбъркали, значи не са толкова добри. Как мотивирахте своите момичета да играят и двата ни 4-те съчетания без грешка? И психически бяха най-устойчиви. Отговор, това е цяла наука. С много работа. Много работа и изключителна работа върху психическата устойчивост. Страшно много съм работила през тия 2 години върху това. Че ли не сте ги натоварвали с огромни очаквания? Очаквания? Не.
Не, но... Те казаха, че не сте се подготвили за медали. За първо място не сте коментирали тази тема. Никога не сме коментирали. Коментираме да играят силно, така както играха, да са смели, да не се страхуват, да изпитват удоволствие, да се научат да се състезават. След като са дошли в залата да тренират този спорт, те трябва да не се страхуват. На това сме се учили много и съм била много строга и съм се карала и съм обяснявала и не обичам някой да се страхува, когато излиза да играе. Просто мястото му не е там, ако се страхува. А основният проблем на гимнастичките е, че те отиват и се плашат да играят. Страхуват се от публика, страхуват се от класиране, страхуват се от бъдещето, от неизвестното и така няма как да стане. Знаете и двете композиции, на какво ще заложите на Олимпиадата? Повече трудности с тяло, по-трудни елементи? Много риск. Ще рискувам много и ще направя много рисковани. Това беше най-сложното, което мина сега. От тук нататък Олимпиадата ми е много по-лекото състезание. Очаквахте ли? На 100%. Очаквахте ли такова посрещане тук в България? Надявам се, щом се тук, че сме го заслужили. Надявам се. За нас най-важно беше да изиграем съчетанията си абсолютно както трябва, без грешка, защото на едно такова голямо състезание е много важно да издържиш психически, както Иляна казва, да си хванеш уреда. Ние определено го направихме, беше много трудно. И психически, и физически. Имахме един много тежък лагер преди това. Може би тя обяснява в какви условия тренирахме, общо взето живеехме. За златните медали мога да кажа, че само ги сънувахме. Това беше някакъв абсолютен шок, може би се видя по реакцията ни. Въобще не знаехме къде сме. Аз започнах да плача, седнах и въобще не можех да осъзная къде съм. За останалите, истината, че въобще не знаехме какво се случва в състезанието и така залата беше огромна, имаше 12 или 13 килима отзад и всеки отбор си беше на терена, въобще нямахме идея какво се случва, как върви състезанието, само се чуваше публика, викове, трясъци, гръмове, имаше 16 000 човека и не очаквахме подобен успех със сигурност. Ти ли си най-емоционалната, както каза, плака и през цялото време и на награждаването, и след изиграването за златния медал? Ти се оказа най-емоционалната от всички. Май се оказах най-емоционална. Преди това, след това, с нощи и така, преди да си легна, си казах, най-накрая си легна и се наспа. В момента, в който си легнах, въобще 3 часа толкова, като 6:49, тото ми беше в главата, въобще толкова мисли, толкова емоции. Не ми се беше. Вече осъзнаваш ли, че си световна шампионка? Не. Може би ще ми трябва малко време да го осъзная. Има някаква еуфория, не знам. Просто е така, че са ми спомнили как виждаме ранг първо място, как виждаме оценката, но не мога да кажа, че съм го осъзнала на 100%. Последва от тук нататък ще бъде още по-тежко до Олимпиадата. От тук нататък имаме лагери, възстановителни лагери, тренировъчни лагери. Ще мислим нови композиции и общо взето това е. А преди състезанието говорихте ли за медали, евентуално какво класиране търсите? Не е имало разговор, в който да седнем и да говорим специално за медали. Иляна казваше, момичета, свършете се работата, останалото Господ вижда, той знае и ще е с вас. Всички казваха, че сме заслужавали златото. А кога повярвахте, че можете да вземете злато и изобщо, че ще стигнете до медалите? В нашия спорт изобщо никой не сме и си мечтали, дори в най-смелите си мечти, че може да вземем злато. А очаквахте ли конкурентите да направят такива грешки? Русия, Италия също сгреши? В интерес на истината след състезанието в Световната купа смятахме, че всички много добре ще се подготвили, защото видях, че може да сме преди тях. И очаквахме наистина да си изиграят и те перфектно съчетанията, но те не успяха. Михайла, как ви прие френската публика? Започнаха ли вече да свикват, че ще сме наравно с рускините и италянките? Да не са, трябва да почнат. Какво ви каза Иляна преди и след състезанието? Каза, че единственото, което трябва да направим е да си изиграем перфектно съчетанията, за да може да получим това, което заслужаваме. А след като взехте медала? След като взеха медала, всички бяха толкова развълнувани, че нямаше момент, който можеше нещо да се каже. Това всъщност осъзнахте какво сте направили? Когато видяхме на таблото ранг 1. За Олимпиадата какво си пожелавате? Пожелаваме си отново да си свършим работата и вече каквото ни дадат. Какво ви струва този медал на вас лично? Много усилия, много лишения, много липса в семейството, но пък да.
А кога повярвахте всъщност, че може да станете световни шампиони? Вярвахме, докато видяхме оценката, да. Даже то се видя, защото в първи момент не знаехме какво става. Дават оценка, ние още не бяхме сигурни, че сме първи. По едно време много децата каза, първи сме, първи. Те взеха да крещят, да пищат и ние след тях се втурнахме и така. И очаквания отидохте? Като цяло състезанието беше изключително напрегнато, защото само 6 отбора се квалифицираха и вие видяхте колко отбора допуснаха супер груби грешки, свършаха от частицата и беше много напрегнато. Общо взето тръгнахме за квота, а също взехме 3 медала. Сега на Олимпиадата за какво ще тръгнем? Естествено, че тръгнем със самочувствие от тук нататък, че наистина може да бъдем в тройката и даже се надяваме искрено за златен медал. Дай Боже! Ако другите отбори не бяха допуснали тези грешки, къде смятате, че щяхме да се класираме? Смятам, че класирането е специално за първите 3 отбора е изключително реално. Важното, че децата и двата дни изиграха 4 пъти съчетанията си без никаква грешка. Единственият отбор. Нямаше друг отбор, който успя така да си изиграе съчетанията без грешка. Ние бяхме единствените. Което значи, че са били изключително добре подготвени.